Трябва ли сурово да наказваме нашите ученици, когато допускат грешки, или е редно да прощаваме, дори грешките да са системни? Да. Благодаря, това е цялото видео за тази... Не, шегувам се, доста по-сериозна е темата, по-обширна и ще се опитаме сега да я обгърнем колкото е възможно. Здравейте, аз съм Марио Терзиев, професионален педагог на обучението по физическо възпитание и практикувам като помощник треньор по модерен петобой. Като такъв аз постоянно водя състезатели по най-различни турнири, като това предвижда тяхната постоянна и последователна подготовка, като по този начин се сформира един колектив от хора, които вървят редом един до друг, опитвайки се да стигнат до своите мечти. Това видео, както и всички други мои видеа по педагогическите теми, ги правя за да помогна на хора, които като мен са в педагогическата сфера, също така и родителите. Така че споделяйте ги и ги харесвайте, за да могат да достигнат до повече хора, които биха се нуждаели от съвет или помощ за някои от техните ситуации, в които те са изпаднали и не намират решение. Специално в моя случай, когато става дума за детско-юношеския спорт, аз се занимавам с състезатели, които се намират в много суров вид по отношение на етапа от развитие, в който те се намират по отношение на техния характер. Като те постоянно, в някои случаи дори и пред мен, се случва да изграждат нови и нови връзки в своя мозък, нови начини по които да се изразяват, по които да комуникират и дори пред мен да научават нови думи и изрази, които започват да ползват. Това всичко предполага много трънлив път, по който те като минават, естествено допускат доста грешки. Тези грешки биват, може да са чисто организационни в техния ден, което да ги накара да пропуснат занятие или пък просто да закъснеят, както и грешки в комуникацията едни към други, често да се нагрубят, да навлязат в конфликт помежду си, а и по някой път грешната комуникация към педагога, като някой път казват неща, които после съжаляват, че са изрекли. Дори понякога може да се стигне до физическо насилие в самото им изразяване на желанията, които имат, като това просто е проява на техния силен, но все още необуздан характер. Повечето, за да стигнат до мен и да ходим въобще по състезания, това означава, че са като цяло мирни и кротки и не прибягват до ексцесии, но се случва, има изключения с деца, които въпреки че сме работили ръка за ръка с родителя, пак на моменти се проявяват нотки на така по-насилствен характер, като в този случай се наблюдава как детето обича да прибягва до физическа разправа и до насилие като цяло, като това по-скоро е проява на буйния характер на въпросното дете. По-лесно бива провокирано или пък все още няма инструментите, с които да се справи без насилие. Важно е за един педагог да знае, че когато той успява в своята дейност, развива все повече и повече големи групи, няма как да не бъде изпитан с такива ученици, като това просто е част от един развиващ се процес и една все по-голяма дейност. Не трябва да бягаме от отговорност и трябва да се стараем да изглаждаме, така да се каже, бабунките в характерите на нашите подрастващи състезатели и като цяло ученици, защото те гледат към нас като един пример и особено ако имаме авторитет пред тях, те ще слушат какво ние казваме и това е още една причина ние да се стараем нашата информация да бъде добре претеглена, добре премислена и хубаво проверена. Именно за това и така се пошегувах в началото на видеото, като казах, че и двата варианта са важни за реакцията ни в такива случаи. Хем трябва да реагираме остро, да покажем колко е сбъркал нашият ученик, да го накажем, ако трябва, слагам в кавички, защото може би някои от вас ще го разберат наказанието като може би и ние да прибегнем до насилие, но аз нямам това предвид. Може би трябва просто да го накажем по начин, по който да разбере с какво се разделя сега като последица от това, което е направил. Но и трябва много точно да му покажем на нашия ученик, че по никакъв начин не се отказваме от него и след като му изтича наказателната мярка, ние сме готови да простим и да забравим, стига той да иска да се поправи и да иска да продължи своя път с нас. Жизнено важно е ние като педагози да дадем ясно да се разбере,
че това, за което се караме, е именно голямата грешка, която е направил нашия ученик или нашия състезател. Вдигаме голямата врява и наказваме заради това, което той е направил и големите последици, които той е предизвикал. Не защото по някакъв начин нашето име е застрашено или нашата репутация е накърнена. Ние го правим, за да дадем на детето отсреща ясната представа какво е направил и какви са последиците сега за него. Цялата функция като педагог, според мен, е човек да бъде в служба на тези, на които преподава. И затова в такива случаи, в такива ситуации, когато се случи нещо много сериозно, може би сте в друг град, сред чужди хора, сред ваши колеги, които може би не искате да се представите в такава светлина, но когато се случи нещо такова драстично, по някой път инцидента е сериозен, трябва много добре да си спомните защо правите това, което правите. И тогава фокусът трябва да бъде изместен не върху вас, а върху случката, върху лошата постъпка на вашето дете, на вашия състезател или ученик. И цялата ви енергия трябва да бъде там, да отиде какво всъщност това означава за него като ученик и за него като човек, тази постъпка, колко е лоша за него самия. А не за нас като педагози, че са ни злепоставили или ни излагат с поведението си и така нататък. Това последното е много токсична характеристика на много възрастни хора, които и аз съм наблюдавал и самият аз съм усещал да се повдига в мен. Все пак и аз съм човек, не съм перфектен, но винаги съм се старал да я контролирам, защото винаги си напомням, че това, за което го правя, това, което правя, е в служба на другите. И когато те сбъркат и с нещо се изложат или просто сгрешат, аз давам всичко от себе си да им покажа, че всъщност в случая това е лошо за самите тях, а не защото ще изложат някой друг. Такива изречения от вас като "той ме изложи" или да кажеш "аз не мога да търпя такова отношение". Тук не става дума за теб като педагог, като човек, не си ти важния. Не е проблема дали ти си злепоставен или си представен в лоша светлина. Проблема е, че това поведение, което показва твоя ученик, е лошо за самия него и ще му бъде в ущърб, когато порасне и си поеме живота в свои ръце. И е твоя задача и е твое задължение да му го обясниш това и да се опиташ да му изгладиш характера по начин, по който да не му бъде проблем за в бъдеще. А това как ти изглеждаш в очите на другите, това трябва да бъде най-малкият ти проблем и най-малкото нещо, което да те притеснява. Това е така, защото тук не става дума за теб. Ти си лидера и когато ти като лидер имаш случай, в който твой човек сгреши, ти трябва да дадеш всичко от себе си, да се постараеш това да не се получи отново. Това е една отговорност, която зависи от теб да бъде поета. Както казах по-рано, визирайки поемане на отговорност, аз разбирам да положим сериозни мерки, които да са наказателни, които да покажат колко е сбъркал нашият ученик и колко сега трябва да си плати за това, което е направил, но не трябва да му отнемаме всичко и не трябва да го гоним, не трябва да го разделяме с нас. Ние трябва да го държим все по-близо до нас, така че да разбере той наистина как е сбъркал, да разбере, че му се дава нов шанс, защото все пак това са подрастващи деца, които ще допускат грешки. Нито са безгрешни, нито знаят наистина какво правят, защото сега се учат. И най-вече, тъй като са деца, те винаги носят доброто в себе си, просто сега се развиват и ние винаги трябва да им прощаваме. И затова в заключение точно бих ви призовал към това да прощавате. Особено когато става дума за деца или юноши. Въпреки че може да е кратка моята 8 годишна практика в сравнение с много колеги, мога да ви гарантирам, че съм се занимавал с доста деца и никога не съм срещал дете, което да носи лошото в себе си или наистина да мисли лошото, когато прави някаква грешка. Винаги сме се старали да им прощаваме, винаги сме се старали да им обясним това, което бъркат, винаги сме подхождали с търпение и бъдете сигурни, че те никога не заслужават безвъзвратно крайно наказание, от което да няма връщане. Самите ние съм сигурен, че специално аз,
като малък съм правил глупости, за които после съм съжалявал и дори до ден днешен ни се случва като големи хора. Затова винаги е важно да прощаваме, за да търсим мира и да търсим общото благо. Това е, което исках да споделя в днешното видео с вас. Харесайте видеото, абонирайте се за канала, ударете камбанката, за да виждате всяка сряда, когато качвам на нова актуална тема от моята практика, която се надявам да помага и във вашата практика. А ако имате въпрос, винаги ми оставяйте коментар или подробен имейл на този адрес, за да можем заедно да намерим най-добрият изход и отговор на вашия казус. А до тогава преподавайте от сърце. Чао!